Как се чувстваше преди да влезеш в програмата и промениш тялото си? Бях в застой и не се грижах за себе си. Харесвах се, но с изключение на тялото си. Хранах се нередовно и нямах мотивация да следя това, което приемам. Сънят ми също беше нередовен, което оказваше негативно влияние върху настроението и енергията ми, които от своя страна се отразяваха негативно върху отношенията ми с близките. А как се промени начинът, по който се чувстваш в тялото си, след като се присъедини? В пълна симбиоза. Вече сме едно цяло и контрола е изцяло в мои ръце. Решавам да променя нещо и го правя, без грандиозни планове, без отложени промени в бъдещето. Всичко се случва на момента. Със сигурност станах доста по-уверен. Когато човек се чувства добре в тялото си, то се личи и отвън. Относно хората около мен, вярвам, че станах добрият пример и мотивирам все повече от тях да се грижат за здравето си. Осъзнах, че нещата се случват. Стига само да го поискаш. Да проявиш достатъчно воля и постоянство. А пак ако намериш човек като Яни, който те преведе през този процес, тогава е неизбежно да не се получи. Какво би посъветвал някой човек, който се чуди дали да се присъедини и направи промяната? Действай. Първата крачка е най-трудна. Мотивирай се и се свържи с професионалист като Яни, който ще ти помогне. Стига оправдания. Няма по-правилен момент от сегашния.